Господин Сардаров, как решихте да основете този турнир преди 5 години? Все очень просто. Започна много просто. През 2010 година пристигнахме с проекта ми в България и просто се влюбихме във ваша страна. След това закупихме и вила в комплекса Golf Club Lighthouse, след което наистина ни се поиска да можем да покажем тези красоти, тази чудесна природа, този район и въобще страната и на други по света и да устроим един празник, т.е. да направим нещо, което да бъде приятно и за нас, и за другите. Наистина нещата тръгнаха от там нататък, така не беше много сложно. Трябваше да създадем фондацията Калиакър Голф с нея стопанска цел, след което така да намерим нужните средства и нещата тръгнаха. Така отначало идеята не беше подкрепена така на широка основа, но пък имахме поддръжката на голф клубовете и лека нещата нали се получиха. На земле очень мало мест, где в одном месте были сосредоточены. Просто трябва да подчертая, че на много малко места в света може да намериш така близко едно от друго три голф игрища с такива чудесни пейзажи, с такива великолепни условия, при това толкова близко едно от друго. А как за тези 5 години, как се разви турнира и какво постигна той? Така, развитието на този турнир беше само в положителна посока през годините. Девиза на турнира е без граници и без възраст и без ограничения, така че това показва и формата на нашето съществуване. Т.е. ние бихме искали тук да участват голфисти, голфари от целия свят, от най-различни националности, възрасти, вероисповедания и така нататък. Т.е. да бъдат тук на едно място такива хора, които на други места на други турнири трудно биха се събрали заедно. Броя на участниците през годините варира. Имали сме максимум около 180, сега са тази година 140 участника. Страни менялись. У нас било 20. Също така и страните, които те представляват, били са 23 до 15 различни държави, присъстващи на този турнир. Преди 3 години възникна идеята да основем тази купа на Сардаров, която представлява всъщност така един матч, една среща между два отбора, а именно отборите на балканските, отборът на балканските страни и отборът на останалата част на света, т.е. международния отбор, отборът на света. Предните две издания на тази купа бяха спечелени от отбора на света и наистина това е една много завладяваща битка между тези два отбора. Как бихте мотивирали успешни хора като вас в България и в Русия да последват вашия пример, подобни начинания да организират? Много трудно е да се мотивират предприемачите да поддържат спорта голф. А провести турнир. А да се организира един такъв турнир без помощта на спонсорите и не само да не очакваш, че той няма да бъде печеливш, а дори просто да сега се опиташ да генерираш по-малко загуби е просто невъзможно. Главным спонсором от этого турнира, который мы проводим, являюсь я и члены и друзья моей семьи. Спонсорството, трябва да кажа, че и към момента основен спонсор на този турнир се явявам аз, моето семейство, моите приятели, но тази година пък имаме и допълнителни спонсори, т.е. повече на брой, на които искам специално да благодаря, а това са представителството на Омега в България, на БМВ в България, а също и турските авиолинии. Благодарение на тях наистина успяхме отново да така осигурим наградния фонд, тези красиви купи и награди, които ще получат спечелилите участници и победителите. А как бихме могли да подобрим това положение? На първо място искам да кажа, че към нас не се обръща, нас не се обръща достатъчно внимание от пресата и от мас-медиите, а това е нещо много важно за голфа. Тъй като ако нашия турнир така получи едно нормално отразяване в медиите, ще тръгнат и рекламодатели, оттам ще дойдат, разбира се, и парични средства, които ние ще насочим към развитието на голфа, тъй като ние не използваме по никакъв друг начин финансите, каквито имаме на разположение или пък генерираме, и ще се получи наистина този успешен затворен цикъл за по-нататъчното развитие на голфа. И мисля, че в тази връзка именно бихме могли да постигнем някакви успехи с по-тясно сътрудничество с Българската голф асоциация и другите голф организации в България. Какви са вашите наблюдения? Увеличават ли се младите хора, които играят голф на този турнир и като цяло? В целом в мире, конечно, да. Голф очень сильно молодеет.
И мы сейчас гольф перестал быть. По отношение на броя на младите, които се занимават и практикуват голфа в глобален мащаб, наистина, така техния брой се увеличава и това е така е очевидно. Вече спорта голф не е така съобразно стереотипа спорт за възрастни хора, а става все повече спорт за младите. И най-големите успехи, по мое виждане, постигат дори деца на възраст 17-20 годишни, момчета и момичета, в международни състезания. По отношение на нашия турнир няма някакви големи промени или така колебания. Числото на участниците е между 140 и 180, традиционно през годините. Но какво така може да се промени? Ние не сме се поставили за цел в фондация Калиакра Голф да постигнем някаква масовост. По-скоро бихме искали да запазим този турнир като една традиция, да има така една стабилна приемственост, да се получи едно значимо събитие в регионален национален мащаб, да бъде един турнир, който да е важен за България. И в този случай искам да използвам възможността да се обърна към регионалните власти на област Варна, на област Добрич, с един апел да обръщат малко повече внимание на нашия турнир и на голфа изобщо. Ние самите не се нуждаем от някаква специална помощ, тъй като имаме средства, имаме пари, събираме участници достатъчно, но другото е по-важно. С едно по-голямо внимание към голфа, така може да се подпомогне и този спорт, и местните общности, и региона, за който говорим, за Варна и за Добрич. Какво бихте казали на голфарите от вашата страна, които все още не са идвали тук и не са посещавали тези три голф игрища на тази голф дестинация? Всички тези голфари, голф играчи, не само от моята страна, и от други държави в Европа, които до сега не са идвали на този турнир, искам да кажа, да се обърна към тях с думите: скъпи приятели, вие пропускате един от най-красивите и най-богатите турнири в Европа. При нас цари много приятелска, весела атмосфера и красива атмосфера. Така че елате при нас, господа.